Ако имаше възможност Георгия Спърхов да гледа филма Гунди, какво щеше да си каже? Каква щеше да е първата му мисъл? Съжалявам, че няма възможност да го гледа, но пък има възможност да го гледа неговата съпруга, която, освен като съветник в писането на сценария и създаването на лентата, участва и като художествен персонаж. Другата водеща роля е нейната и нейното присъствие. И аз знам какво е казала тя, след като изгледа лентата преди два дни. Надявам се. т.е. ако мога да се поставя в ситуация, в която е възможно господина Спарухова да изгледа този филм, което за съжаление не е, бих се радвал, ако каже и сподели мнението на, на съпругата си, защото беше положително. Също, аз гледах а, видеото, в което а, то беше публикувано в интернет и в него вие гледате за първи път кадри. Да, от трейлера преди няколко месеца. Точно така, там си със своята колешка, която влиза в ролята на жената mm. на Гунди и самата а, дама на сърцето му и сте един до друг и всичките супер много емоционализирате. Да, а, в такива ситуации нямаш контрол. А, никакъв това, което се усеща докато гледаш първите кадри от а, филма, върху който си работил толкова време и когато тези кадри ги вижда а, именно Величка Маркова нямаш особен контрол над ситуацията и това нещо беше и заснето тогава отстрани за да си го помним как е било, как се е случило Всъщност ти посвещаваш няколко години от живота си да изследваш отблизо личността на Георгия Спорухов. Кое е най-същественото нещо, което ти направи впечатление? В неговия характер, в а, неговото присъствие дори? За характера ще ти кажа после някои неща. Но най-силно впечатление ми направи факта, а, че аз съм запознат и малко по-отдавна преди началото на подготовката ми за филма имам предвид, за това, че е скачал много високо над защитата и че е свалял много високи топки с глава от а, даже от непрецизни центрирания понякога. А, и това на теория изглежда супер, но на практика разбрах колко трудно и направо невъзможно е да стане. Защото след като започнахме работа върху футболните сцени, които има в филма, се убедих, че когато имаш защитници около себе си, които единствената цел им е да те свалят на земята, е много трудно да ги надскочиш. И не знам как точно се е получавало в онзи случай, в който футбола е била на всяка цена и защитниците са използвали не само позволените към днешна дата приеми за защита. Имало е топлики, глички. Малки ножки, джобни, с които са се боли и наранявали по време на игра. Това са някакви метафори за по-непрецизни влизания, ли? Не, не, това е самата. Истина, буквално имам предвид. С използвали скрити в екипите си малки хладни оръжия, за да може да третират съперника си, когато съдята не гледа. Тига бе, братле, сериозно ли бе? Е, да? В смисъл, какво държиш си дощи? Да. И го вадиш и поразяваш. Ама това случва ли си и в българското първенство? Това се е случвало предимно на господин Спаров. Предимно. Много са го... Така се нарича, знаеш, в състезателния език, много са го биели на терена, без, без да се вижда това от съдите. Друг е въпросът, е, че някой са го виждали, но тази тема вече не е в моята експертиза. Аз за първи път чувам за това нещо. В смисъл, да? да, филмът и сюжетът на филма разказва доста подробно за отношението на властта към тази безспорно светла българска личност, но не знаех, че и в реалното българско първенство футболно преди 70 години това се е случвало. Има много тежки контузии. И на двата си крака, на е особен. А... За тези контузии казва, че никой никога не си е позволявал. В а, първенства състезания и мачове навън извън страната да, а, да влиза нарочно в тази зона, в кръка му. Което... всички знаят, къде е контузен, но никой не си е позволявал да го прави. Само в българското първенство се е правило това нещо. Скачали само върху кръка, който знаят, че. От години не е, не е съвсем наред. Брати и сестри, 66% от вас все още не са се абонирали за YouTube канала Чефо, ще ви замоля, ако харесвате това, което създавам. Ако искате то да остане независимо, цъкнете един абонамент, цъкнете една камбанка и гледайте винаги новите видеа. Първи преди всички, веднага, моментално, когато се качат. Благодаря. Ако останем малко и на темата за футбола като цяло и, и, и този конкретен спорт, Определено той доста се е променил. като гледаш архивни кадри на Гунди, осъзнаваш как наистина тогава футболистите буквално се едно са тичали се едно на, на, три бири. наистина изключително по-инертно, бавно, нетехнично. За това си време сигурно е било нещо фантастично. Не го отричам. И в това в моите думи няма някакъв присмех да, или заклеймяване. Но е факт, че тази игра се е променила изключително много. Много, да. Не знам. Аз наблюдавам няколко колективни спорта, така отличен интерес. Футбол е един от тях. Uh, и то, между другото, не в най-висока степен, но не знам uh, кой: uh, не, бих, не бих могъл да дам оценка, кой спорт най-много се е променил тогава до сега. Футбола със сигурност е в uh, топ 3. От, uh, има много правила смене. Има uh, скоростта, на, на която се развива играта е различна, обаче, мисля, че това uh, основната причина за него е различният подход въобще към стратегията на игра и резултатността сега е по-висока. Повече голове има в момента в футбола. Средно така? има повече, да, със сигурност. С повече от 1,5 на матча, ако не греша. Но това варира от първенство до първенство и това е голяма промяна в резултатността, защото времето на игра е същото. И така. Има много, има много неща, които са се променили. Позволените работи, Непозволените неща. Поне вече футболистите. Картони не е имало в един момент. После се появяват. Да, и футболистите, важното е, че не излизат с нощчета да си дълбаят да противниците, както се е случвало преди, очевидно. Ами... В първенствата, които гледаме сега, не. Но не бих се изненадал в някои по-малки първенства да има и все още такива. В магията на нашата лига може да се случва. <laughs> да, не бих ги наказал с думите, да, но. Допускам, че е възможно в по-долни девизии. Да, да. Добре. Как всъщност ти намери някакви допирни точки между теб и една от най-обичаните личности в българската история? Къде намери някаква прилика, ако можем въобще така да наречем? А... Чефо, никъде. Никъде? Търсих много дълго време да намеря прилика и не намерих никъде. Намерих а, само едно нещо което и се хванах за него. И това е, че доколкото знам и а, двамата от деца се занимаваме с различни колективни спортове стопка. Баскетбол, волейбол и футбол. На мен в тия спортове минаше времето. С това се занимавах предимно. Докато не се запознах с театъра, например. Малко по- да. късно в юношеството. И това е. Значи С теб ще си говорим минимум половината от разговора, специално само единствено за теб, но първата половина ще бъде посветена на този велик българин, българин. така че Чудесно. да останем още малко на, на тази тема, защото ми Любопитно до каква степен успя да, да проучиш всички източници, откъде черпа информация, има ли много книги за него, дописки или футбол, футболни статии, предполагам, е имало архивни, които са ти изкарали. Откъде събра цялата тази информация за този човек, освен Google? Защото с Google ясно е, че всеки може. Google е. Опция за а, интелигентна справка и тя се ползва, но за нея после. По-важното е, че има литература, която е издадена за, за господина Спарухов. Тези четива, които са направили опит да са хубаво изчерпателни и максимално близки до това да са изчерпателни, мисля, че са и издания. С помощта на вестник Труд. Това не е много сигурно дали е така, но така смятам, че е. И тези издания се казват Гунди, такъв какъвто не го познавате. В а, този литературен архив са издали много снимков материал, кореспонденция, писма и преки интервюта с хора, които са от неговото обкръжение. Съотборници, отборници, почитатели, семейство, приятели. Тази книга и това четиво е хубава и подробна справка. Като когато намериш нещо, което ти е малко по-интересно от самата тази справка, може да се обърнеш към към съпругата му, например, която беше достатъчно любезна да ми помага в това да дешифрирам кое доколко е точно така. Както е описано в книгата. Да. Тя беше консултант на нашата дейност по пътя към снимането. Със сигурност, тя, тя го познава най-добре от всички. Mm -hmm. а, има и много любопитни сцени в филма между Гунди. Между теб, нали, съответно, и а, жената до него, той затова се казва и Легенда за любовта в филма да, да. и се очаровах наистина в, в този прочит на тези събития може би тя също е консултирала доста подробно за, за любовните сцени. Да, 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 тя консултирала абсолютно всичко, според нея и нейното твърдение. Тя така каза. Дамата ще си го сподели сама, ако има желание в публичното пространство, затова с голяма доза неудобство, наистина, ти го споделям. Тя каза, след като видя филма, че този филм... Какво каза Павел Иванов, човека, който изигра Гунди в лентата Гунди? Гледайте пълния епизод на YouTube канала Чефо.